Да, здравейте хора, какво става? Това е Здравейте. новия ни канал. Ще снимаме Здравейте. Clash Royale, предимно. Ударете лайк бутона, просто е така, за да разберем, че ни подкрепате. Вкарайте го в бокница. Да. Натиснете Да го го два изкопате, пъти. Натиснете го два пъти. Не го натиснете два пъти, натиснете го 3 пъти. Да. Не, Абонирайте се. Скоро ще имаме Facebook страница. вече имаме. Така. Да, вече имаме явно. Линк в описанието. Шестима човека сме в този канал. Значи, Една трета от тях. сега за да го кажа напряк български. Здравейте хора. Ние сме Empire of Royal. Нашия канал се състои от Канал. 6 човека, както виждате ето тук. Както всеки от нас държи една част от канала. По принцип, примерно, едитинг, снимане, Facebook страница, Google страница, Twitch страница, тем подобни. Така, започваме от нулата. И Така да. да. Предимно ще снимаме на Clash Royale, както виждате. Да. Дори тук двата принца, ПК-та, всичко да виждате. По-късно днес ще има гейминг видео. Да. Ще решим с кой точно ще го рекорда. Скоро ще има друго интро, но просто сега бързахме, тем подобни. Ще има друго интро, сега това дето е в началото е, дали е така, от Камтазията видео. Нали, от Камтазията интро, по-точно. И да, това видео няма да е чак толкова дълго. Да, няма да бъде нещо огромно. 3 минутки е вече, почти. 3 минутки вече. Добре. Как бе? Да. Така. Общо това е всичко от нас за този клип. Надявам се Абонирайте клипа да се, ви е харесал, ако е така, Да. щупете лайк бутона. абонирайте се, кликнете лайк бутона 2 пъти. 3 пъти. Не два, Да, ако може 3 пъти. че това е лошо. Да, че 2 лошо. Да. Няма с какво да купуваме леп. Няма с кой да купуваме. Да. Бедни хора сме, храниме се с лайко. Да. Втория клип ще бъде някъде качен около 7, 6-7, да. Зависи как ни е удобно и какъв ще е рекорда. Клипа от сега казваме ще е на Draft Challenge, доколкото знаете, който е Който излязъл. излезе. Да, вече. Friendly Battle ще Friendly играем. Battle ще играем. Точно. Ще видим кой това ще точно е ще го тъпо. направи видеото. Не сме много сигурни. Общо това ще е за Това ще е сега. днес. За сега, защото нали после пак ще има. Да. А, Абонирайте се, харесайте, ударете лайк бутона 3 пъти. Да, за сотен път го казваме. Благодаря за вниманието, което сте отделили на това клипче. Ако не сте отделили, И- моля отделете. Че се храниме с лайк. Да. Добре. Еми, Чао! чао! Чао.